началото, когато обаче бяхме много стратегически настроени и търсехме възможности. Сега ще говоря малко за това какво банките търсят от тези, които искат от тях заем. Но искам да, ако ми позволите, да предложа 7 думи, мъдри думи, мъдри слова за това какво научих през последните 20 години в банковата сфера. Първото нещо е, много от вас ще завършат университета и ще търсят работа, и искам да подчертая, че това е кариера, която ще обичате, ще ви харесва и ще бъдете развълнувани. Много хора се опитват да намерят кариери, които или работа, която им да им печели много пари, да им носи много пари, и много лесно се попадне в този капан, да се стремите към по-голяма заплата, но аз ви призовавам да се намерите нещо, което категорично ви харесва и обичате, и ви обещавам, че ако си вършите работа с удоволствие, ако обичате, ще се откроявате от другите. Ако станете добри, парите ще дойдат, ще последват. Второто, през всички ми опит професионални, имал съм и ужасни случки, ужасни преживявания, различните служби, работи, които съм имал, но едно от нещата, които винаги съм се опитвал да поддържам, да вземам някаква поука, от всяка случка да вземам някаква поука, от всяко преживяване да науча нещо и да анализирам какво съм научил и как да го използвам наученото в следващата работа в бъдещето. Чудесен пример е, когато работих за този ужасен, отвратителен шеф, но научих стойността на това да си добър шеф, за разлика от него. Другото нещо, което е много важно за мен и за моята компания, е да гарантираме, че нашите служители се чувстват оценени.